Здравейте и от нас! И сега ще започнем да украсяваме за Коледа, защото Коледа ни наближава и извадила съм някои от нещата и ще започнем да ги украсяваме. И аз реших, както знаете, да правя влогове и на български. И сега на мястото на пияното трябва да го преместим от тук, защото искаме ето тук да разположа елхата и да изглежда колкото е възможно по-различно тази година. И вече изчистихме тази част и сега започваме да я украсяваме поставката и след това елхата. И елхата вече сме я отворили и сега трябва да започнем да я украсяваме. Слагам. От всички по едно. Много са красиви. И такива малки, симпатични. Ще ги сложа. Ето още някои, които наслагах. Симпатичнички. И ето това. И сега продължавам. Сега идва ред на звездата и звездичката е готова и разбира се има още неща по елхичката, но до тук изглежда ето така. Ето това ще го сложим тук. Още един дядо Коледа ето тук. Ето това тук. Ето това тук ще е този път. И ето това ще е тук. Тук сложихме един гирлянд. Ето тук една панделка. Тук един малък дядо Коледа. И тук един снежен човек сложих. И част от опакованите подаръци. Обаче още трябва да се опаковат. И ето част от нашата украса. Тази годишната.
И ето това са ми новите хращчета коледни. Това са ми новите. Ето го и малкото каланхое. Вече готовата елха. Тук вече при прозореца. И ето тук по-отблизо има снежинки. Мери Крисмас! И вечер ще ви покажа при комшиите как свети, страхотно е, много е хубаво. И ето това са ми новите кълъвчици. И ето тук част от подаръците. В друго клипче съм снимала как ги подреждам. Ето ги. Едно тук. И ето едно тук. Хращчетата. И още един дядо Коледа. И общо взето тази част от стаята изглежда ето така. Хубаво стана много. Хубаво, приятно и интересно. За Алекс купихме едни маратонки, които са водоустойчиви на реката с намаление. Харесват ни, даже ходихме да ги смениме за един по-голям номер. И сега да го опаковам и той е готов и след това да му го подарим. Вън за Алекс и Алекс е готов. И само като ходим там в един шопинг център, ми се иска там да му го подарим. Дано да има дядо Коледа, но не съм сигурна, така че ще видим. И за мама един подарък. Не казваме какъв, че тя е тук. И сега само да опаковам за ежедневието на Mountain Warehouse Pack. И имаше едно намаление. Много ми хареса цената. И затова взех за нея най-малкия размер, защото тя е доста слабичка. In Mall. Подаръци за него, което е много добре, защото най-хубаво човек сам да си ги избере. Или пък някой път и като вид изненада също е хубаво. И това са му дънките, които той си е избрал. С голямо намаление от 50 на 20, което е чудесно. Е този прекрасен анцук, аз го харесвам много и той също така доста намален. Но... И едно якенце на Mountain Warehouse, което също беше с намаление, много хубаво якенце.